кука. Добре. И пък имам такива. И такива, виж. И го закрепяш вече за... И закрепям го за плата. Да. И ето, виж как става. Половината. И после, като, виж, и продължавам на тука. Да. Тука като дойдеш на този край, като дойдеш и тука. И правиш и той. Как се казва това? Това се казва пъпчица. В кота слагаш едно пискилче тук И тук го караш до тук и завиваш го и само единия гайтан го казваш така и го продължаваш да шиеш до пак по същото положение до тук. И пак правиш това. И после като направиш от двете страни това, ги съединявам пак с парченца гайтан. Почваш гайтана, тук почва да се шие. Аз не знам. Ага, ето го лети. И почваш. Гайтана да го шиеш. Така, сега може да не мога да ти го направя точно наравно, защото не видя много ми е тъмно. Аз иначе на светлинка го боскам. И така с пръстите го придържам да бъде наравничко. Само лицевата част. Само лицевата част, да. И като ще ви боцне, ще ви дам да боцнете по един.